Здравейте, приятели! В днешния епизод на Athlete Capital ще си говорим за клас активи, който трябва да присъства във всяко едно портфолио. Ще говорим за корелацията между парите, златото, среброто и всички други цветни метали. Според мен спокойно 50% от неговото портфолио може да бъде от метали. Колко са важните? Златото ти дава една сигурност. Направихме вече паралела, че преди 2000 години си можел да си купиш. И трябва ли един спортист да инвестира в тях? Миналата година споменах вече 77% за златото, 145-146% за среброто. Това са уникални резултати. Металите са подходящи за абсолютно всеки един човек. Както вече казах, това може да се случи от няколко стотин евро до... Ако ви хареса съдържанието, което правим и посланието, което разпространяваме, не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, да ни последвате в социалните мрежи и да оставяте коментари под епизодите. Приятно гледане! Божидар, здравей! Приятно ми е да те приветствам в студиото на Athlete Capital. Здравей, Ники, и на мен ми е приятно да съм тук. Здравей на вашите зрители. Аз съм Божидар Петров и съм дилър в Top Gold. С теб ще си говорим за доста интересна тема, много интересен клас активи. До сега не сме си говорили в нашите епизоди за тях. И на мен също ще ми е много интересно, тъй като аз имам много базови познания относно този клас активи, но да почнем и ние от базовите неща с тебе. Ти се представи накратко как се казваш, но представи се, дай малко за твоя бекграунд. Какво си правил до сега, с какво се занимаваш сега? В момента съм дилър на благородни метали в най-бързо развиващия се дилър в България Top Gold. Ние сме най-големия дилър на сребро в България. Преди това се занимавах в съвсем различна сфера. Бях менеджер в софтуерна компания, но вече 6-та година съм в сферата на инвестирането в метали. Като казваме метали, това е злато, сребро, платина главно. Има и други видове по-екзотични метали, но тях няма да ги зачеркваме, тъй като не засягат масовия инвеститор. Ако трябва да ти кажа, че като малък съм си представил, че ще бъда дилър на благородни метали, ще излъжа, разбира се. Никое дете не би искал да работи нещо подобно, тъй като не е най-интересното. Не е да си атлет, не получаваш, да кажем, много слава. Всичко се случва постепенно и трябват много знания и труд, за да пробиеш в подобна сфера. Кое е интересното обаче, колкото повече искаш и се опитваш да разбираш парите като стойност и как работят те, толкова повече ти стигаш всъщност до инвестирането в метали. Много често казвам, че златото е еднообразна застраховка. Застраховка срещу несигурност, застраховка срещу малко по-бурни времена. В нашата сфера се шегуваме, че в Щатите най-много застраховки срещу цунами се правят веднага след като е имало цунами. И затова винаги питам моите клиенти, трябва ли нещо лошо да се случи, за да се сетят всъщност те да погледнат върху този клас активи. Какво имам предвид? За да дам на теб и на твоите зрители най-добра представа за златото, първо трябва да разгледаме какво всъщност представляват парите. Парите сами по себе си преди хиляди години са ги определили, че те трябва да бъдат еднородни. Т.е. всяка една банкнота да бъде като останалите. 5 евро да прилича с 5 евро, 10 с 10, 100 с 100. Също така те трябва да бъдат делими. Какво означава това? 100 евро да може да се раздели на 2 по 50, 2 по 50 да могат да се разделят на още по-дребни банкноти. И така, според номиналната стойност, докато стигнем до най-малката. Трябва да бъдат преносими. Т.е. в днешно време парите са ни в телефона. Буквално не ти трябва да имаш нищо в джоба, освен телефона. Може да се разплатиш на 90% от цивилизованите места, разбира се. Също така парите трябва да имат стойност и трябва да бъдат лимитирани по някакъв начин. В момента, ако те попитам дали парите са лимитирани, без значение дали говорим за долари или за евро, и ти и твоите зрители знаят, че това не е така. Тоест, утре ФЕД решава да напечата Хикс. Федералния резерв. Точно така, решава да напечатат Хикс нови долари в обращение и няма някой, който да може да ги спре по някакъв начин.
Какво означава това за теб, за мен, за парите на всички, които ни гледат и ни слушат в момента? Ние казваме, че те обедняват, но това не означава, че някой идва и ти взема част от богатството, но с печатането на всеки следващ долар, твоите пари се обесценяват по някакъв начин. Защо? Тъй като до 71 година Никсън тогава скъсва връзката на американския долар с златния им резерв. Преди 71, 15 август 1971, за печатането на всеки един долар трябва да стои определено количество злато, т.е. физическа котва. През вековете е имало обвързано с различни видове метали. Злато, сребро, мед дори. Но в 71 това прекъсва и това дава власт на Федералния резерв, съответно да печатат колкото те решат за своите нужди. И това вече обесценява твоите пари. В момента, в наши дни, срещу $1 депозит може да се даде кредит от $99. Което само по себе си... 1 към 99, така ли? Точно така. И това увеличава масата пари в обращение. И съответно се надува обесценя. цените и твоята покупателна способност спада. Къде се намесва златото в цялата тази картинка? В момента в влогове и депозити в България има 80 милиарда евро. Приблизително. Никой не може да каже точно. По правилото на 72, колко години ще са нужни, за да се изгуби наполовина покупателната способност на 80 милиарда. В момента официалната инфлация по статистика е около 6%. От миналата година към наши дни ти чувстваш се 6% по-беден, така да кажем, или доста повече? Реално не се чувствам 6%. Да. Значи инфлацията, за да е по-лесно да се сметне, ако приемем, че е двойно, 12%, а тя всъщност е много повече. В момента в България живота може би 1,6-1,8 пъти по-скъп от миналата година. Значи като разделим 72 на 12, това означава, че след 6 години стойността на тези 80 милиарда, които стоят просто в банката, ще бъде 40. Не в номинална стойност, а какво ще можеш да си Реални купиш. стойности, да. Точно така. И тук интересният момент, че идва златото. Преди 2000 години в Римската империя срещу една троюнция злато, троюнция за твоите зрители означава 30,1 грама злато, нали, грамажа, е можело да си купиш една хубава тога. В момента една унция в деня, в който снимаме, е ориентировачно около 4060 евро. Срещу 4060 евро може да отидеш в някой италиански бутик и да си купиш отново хубав костюм и хубави обувки. Тоест за 2000 години стойността на едно и също количество злато не се е променила по никакъв начин. Каза изключително интересни неща и мене ми се иска да минем през всичките, но ще се спра на последното. Това означава, че златото всъщност съхранява стойността на нашите пари или ги увеличава? И двете. Ако трябва да бъда точен, основната функция е да съхранява стойността на нашите пари. От 71, тъй като вече я споменахме, официалната инфлация до наши дни е около 800%. Ако трябва да бъда точен, 760, но в зависимост, нали, кои данни използваме. През това време златото се е покачило с малко над 12 000%, или за да е малко по-лесно смилаемо, от 2000-та година насам, златото се е покачило 20 пъти. Неговата цена се увеличила 20 пъти. Когато говорят за инвестиции, повечето хора винаги казват, един от най-сигурните активи е S&P 500. Нали? Индекс от 500-те най-добре развиващи се компании. Така, за този период от 2000-та насам, в различните години имат между 5-6 до към 7-8% доходност на година. Златото от 2000-та година насам има доходност около 12%. Само миналата година е 77% ръст на цената на злато. Като казвам доходност, нали, не се изразява максимално коректно, тъй като ти от самото злато не получаваш дивиденд, не получаваш наем, а всъщност е разликата в цената, която си купил и която струва към момента. Всъщност няма паричен поток, златото само по себе си не произвежда нищо. Точно така, да. Ти какво би казал тъй като има доста доводи
срещу инвестицията в тези метали. И най-големия довод е това, че той само по себе си златото не произвежда нищо. Какво би казал на тези хора, които идват при тебе и искат да си закупят злато и те питат относно това? Първо питам каква е тяхната цел. Тъй като има много хора на пазара, които са чисти спекуланти. Ако ти си спекулант, златото не е за теб. Тоест не може днес да инвестираш хикс сума пари, утре да се събудиш и да си 15% по-богат. Просто самия актив не работи по този начин. Винаги преди аз да дам конкретен съвет на мой клиент, искам да разбера колкото е възможно повече за неговата индивидуална ситуация. Миналата година, тъй като седмица след седмица пазарите затваряха на зелено. Какво означава това? Че цената се покачваше всяка седмица, почти. Mm-hmm. И на злато, и на сребро, и на платина. Тогава много хора си направиха някакви тънки сметки да изтеглят кредити, за да си купят подобни активи, да ипотекират жилищата си. Имали са заделени пари за жилища, които подписват и купуват на зелено съответно. Знаят, че тези пари няма да им трябват в следващите 10-12 месеца и акумулират огромни части активи. Злато, сребро, платина, отново да ги споменем. Но дойде януари месец, голяма корекция на пазара, 30% златото, около 50% за среброто, това е в рамките на няколко часа. Изтриха се трилиони долари от финансовата система. И какво се случва? Хората са назад, те имат нереализирана загуба, не са загубили нищо и никой не губи нищо, докато не продаде съответния актив. Както когато, да кажем, седмица след седмица цената на злато расте, ти нищо не печелиш, всъщност, докато не продадеш някакво количество злато. И ако аз не съм запознат с твоята индивидуална ситуация, за да ти дам съвет, ако аз знам, че ти след една година ще трябва да използваш тези пари, няма да ти кажа да инвестираш в злато, тъй като аз не мога да кажа с точност колко ще струва това късче злато след една година. Аз мога да те ориентирам в някакъв рейндж, разбира се, но се случва нещо непредвидено. Никой не може да предположи, че щатите ще атакува Иран. Едно подобно събитие оказва много голямо влияние, тъй като тази война е много специфична. Повлия изключително много на петрола. Оттам нататък хората изтеглиха част от парите си от злато, вложиха ги съответно в петрол, част от държавите, които обичайно акумулират злато, трябваше да продадат част от златните си резерви, за да могат да продължат с нормалното си съществуване като икономики. От това, което разбирам, което казваш, има корелация между парите и златото, стойността на едното и на другото. Правилно ли те разбирам? Корелацията е, че докато, т.е. до 71-а е имало корелация, вече няма. Към момента това, което прави златото ценно, е, че е лимитирано количество. Тоест няма как утре някой политик да каже, че ще произведе още злато. Дори да се намери голямо находище на злато, физически ще отнеме около 20 години преди първата комерциална унция да бъде готова за продан и да стигне на пазара. Това го прави толкова ценно. Всъщност златото има всички функции на парите, които описа първоначално. Точно така. А не на фиатната валута, която използваме всеки ден. И която се печата. Точно така. Добре, и колкото повече пари се печатат, толкова повече пада стойността на фиатната валута и се увеличава стойността на златото. Те са навързани са нещата, тъй като тогава се увеличава инфлацията, съответно това поражда действия, които трябва да се вземат от Федералния резерв и от някои институции в щатите, което съответно покачва цената на златото. Да. Добре, кажи ми, има ли разлика между златото и среброто? Ако трябва да препоръчаш на някой клиент дали да избере злато или сребро, каква е разликата между тези два метала? Както във всяко едно портфолио, дали си говорим за различни типове активи, т.е. акции, благородни метали, криптовалути, имоти, тъй като не сме ги споменавали до тук, никога не е хубаво да
залагаш само на един актив. Дори когато инвестираш в благородни метали, аз съветвам повечето ми клиенти 50-60% от тяхното портфолио в метали, нали, трябва да Мгм. уточним отново, да бъде в злато, тъй като е по-стабилно. Той е с най-големия маркет кап в света. Съответно там движения от 3-5% са нещо много голямо за самия актив, докато при среброто то е много по-волатилно. Какво означава това? Че когато има промени в цената, те всъщност са много по-резки и са много по-големи. Среброто спокойно може да направи 10-12% движение, но това важи и за двете посоки. Съответно, ти трябва да си готов да платиш психическата цена, че в даден момент портфолиото ти ще е на червено заради спад, но съответно, когато върви нагоре, процентно съотношение е доста по-голямо от на златото. Миналата година, както вече споменах, златото се покачи с 77%, а среброто с 145%. Двойна е разликата, но както и споменах, после корекцията на злато беше 30% надолу, а при среброто 50%. Добре, какъв хоризонт ти препоръчаш на хората, които идват при тебе, когато искат да инвестират в метали? Ти какъв хоризонт им препоръчаш да имат? Инвестиционен говоря. Минимум 5 години. Трябва да приемат инвестирането в злато, сребро и платина като инвестиране в държавни облигации. Те са срокове 7-10 години. Докато държавните облигации обаче ти дават 3-5%. Фиксирано, да. Точно така, да, но тя ти е абсолютно сигурна. Вече споменах какви са възвръщаемостта, ако може да използваме тази дума, при златото и среброто. Платината също е изключително интересен метал, но тя е малко по-екзотична и трябва да имаш малко повече опит и знания, за да инвестираш в платина. Ти спомена златото от 2000-та година е дало горе-долу увеличение в цената 12% на годишна база. Правилно Точно ли те така, разбрах? или 20 пъти цената от тогава до наши дни. Да, за среброто имаш ли така информация? За среброто не си спомням, ако трябва да бъда честен. Само за справка, когато аз стартирах да се занимавам с този бизнес и в тази сфера, среброто се търгуваше около 16-17 евро за унция. Днес е 59 евро, а миналата година, т.е. тази година, януари месец, достигна 100 евро за една унция. За справка, миналата година, когато отворихме Top Gold март месец, когато аз съветвах част от моите клиенти и те ми се довериха да си закупят сребро, една унция беше около 60-65 лева. В момента една унция е около 80 евро. Тъй като всеки метал, като се продава на ритейл инвеститора, той се продава с някаква премия. Не се продава на борсова цена, тъй като има труд, който се е вложил за създаването на съответния продукт. Има кюлчета, монети и за да може да стигне до крайния клиент под тази форма, като физически продукт, който можеш да сложиш в джоба си, в чанта, в сейфа, в къщи, ти плащаш малко над борсовата цена. Като казвам малко над, различните продукти имат различни премии. Това, което смятам, че е много важно да спомена за теб и за твоите зрители, за прохождащите инвеститори, трябва да сте наясно, че колкото по-малък е продукта, толкова по-голяма е премията. Тоест, ако си купуваш 1 грам за 160 евро, 100 грама в момента са приблизително 13 000 евро. Тоест, виждаш разлика от 30 евро на грам. Тъй като за производството на 1 грам и за производството на 100 грама трудът е един и същ. Но метала покрива разликата в премията. Ако на 100 грама премията е около 2%, 2% и половина над борса, съответно на 1 грам може да достигне до 15-20%. Но 1 грам е по-скоро подаръчен продукт, а не инвестиционен. Да. Ти препоръчаш да се купуват по-големи количества или по-скоро чисто цифрово и
финансова гледна точка е по-добре да се купуват по-големи количества. Всичко е спрямо индивидуалната ти финансова ситуация. Ако имаш средства за по-големи продукти, като 100 грама, като 50 грама, една унция, за теб е по-изгодно да избереш тях. Идва въпрос с делимостта. Тъй като ако си купиш кюлче 100 грама за 13 000 евро и ти трябва 3000 евро, ти не можеш да продадеш част от това кюлче. Затова е много важно, когато се изготвя портфолио от метали, да се обърне внимание на различните видове продукти, които ти си купуваш. Ако знаеш, че тези пари няма да ти трябват следващите 10 години със сигурност, купуваш си 100 грама, няколко по 100, зависимост какви са ти възможностите, оставяш ги в трезор в банка или ако си имаш сейв в къщи и забравяш за тях. Вече ако имаш по-малко средства, се съсредоточаваш върху една унция. Ако средствата са ти още по-малко, тъй като бих искал да кажа, не трябва да имаш изключително много пари, за да започнеш да инвестираш в злато и да спестяваш своите пари в злато, тъй като има много подходящи продукти на така наречените исторически монети. Те са монети, които някога преди стотици години са били в обращение. Има различни размери. 20 франковите са най-известни, така наречените Наполеони. Те са около 800 и малко евро към момента. Но и тяхната премия е много по-добра, отколкото за справка да се купи 5 грама кюлче. И имам още въпроси на тема злато и сребро. Нещо относно платината можеш ли да споделиш по-генерално като знание, защото ми се струва най-непознатия метал от трите, които са най-известни. Добре, аз ти връщам контра въпрос. Според теб, кое е по-скъпо? Златото или платината? Щото ме питаш, ще кажа платината. Добре, ако в момента излезем на улицата и направим някакво проучване, повечето хора ще кажат, че платината е по-скъпа от златото. Да, аз също така мисля. Така, това е било вярно до 2015 година. Mm-hmm. През цялото това време платината винаги е изпреварвала златото с около 1,25 пъти, 1,5 пъти, но тогава златото изравнява цената на платината, в последствие минава и в момента е около 2,2-2,3 пъти по-евтина платината от златото. Към днешна дата. Точно така, да. Интересно. Миналата година стигнахме до период, в който аз казах на моите клиенти да обърнат внимание на платината, тъй като цената за добив на една унция платина беше около 900-1000 евро, а в същото време това беше и борсовата цена. Тоест, за колкото се добива, за толкова се продава. Нали, нямаш нужда от някакъв опит в инвестицията или в търгуването, за да разбереш, че това нещо не може да продължава дълго време. И миналата година направи много добър ръст платината, след това съответно коригира малко, но и към днешни дни се търгува за около 1600 евро за унция. Ти спомена на няколко пъти кючета, монети, но също, доколкото знам, може и да се купуват акции на компании, които са в тези бизнеси. Ти какво би препоръчал на някой, който идва при тебе? Физически ли да си купува златото или среброто, в кючета ли, в монети, или да купува акции на компании, които правят същото и да получава същото увеличение на цена? Значи тук има няколко опции, както вече споменах, физически да притежаваш активите. Има акции на компании, които добиват благородни метали, но там, ако нямаш нужния опит да четеш финансовите отчети, по-скоро бих казал да се отдръпнеш от подобни акции. И третата опция е хартиени деривати. Какво е това всъщност? Това са едни обещания, така наречени хартиено злато и сребро, което в определени места в света, като Комекс, там ти сключваш сделка, че притежаваш хикс количество злато, но всъщност в техния физически трезор за всяка единица злато се сключват по някой път десетки, а дори и стотици сделки. Какво означава това? Че 100 човека си купуват една единица злато. Едно и също кюлче, да кажем. Точно така. И какъв е проблема? Ако ти в един момент искаш това кюлче да ти бъде доставено, то няма как да се случи физически.
Другото, което винаги казвам на клиентите ми, ако те искат да спекулират с цената на златото или на среброто, да се насочат към подобни хартиени деривати и да търгуват на телефона си. Това, което не препоръчвам, е да се използва леверидж. Те го забраниха на повечето места. В Китай изцяло забраниха, ако не си професионален трейдър, да използваш леверидж, тъй като хората масово губят парите си. Мгм. Предполагам си запознат какво значи търговията с леверидж. Мгм, да. Да, Обясни. знаеш, реално ти използваш пари, които нямаш, тъй като си сигурен, че пазара ще отиде в определена посока. Нагоре, в случая. Или надолу, нали, Мгм. можеш и да шортваш пазара. Да. Това е нещо, което не препоръчвам на никой, който не е професионален трейдър, да прави. Без значение какво си мисли. Да. Рей Далио е казал, че ако утре си избереш олимпийска дисциплина и искаш да се състезаваш в нея, имаш по-голям шанс да спечелиш златен медал в нея, отколкото да победиш неговата компания. Тъй като в момента трейдинга всъщност се извършва от суперкомпютри. Да. Ти не се бориш срещу друг човек, а Мгм. ти се бориш с техника за милиони долари. Да. Съответно шанс ти е никакъв. Какви са най-честите грешки, които според теб се допускат, когато говорим за инвестиция в метали? Първо, това, което аз наблюдавам, е инвестиционно късогледство. Мгм. Хоризонтът е прекалено кратък. Много е кратък и другото, което е миналата година, споменах вече, 77% за златото, 145-146% за среброто. Това са уникални резултати. На всеки е ясно, че нито един пазар не работи само в една посока. Тоест не може вечно да се вдига и не може вечно да пада. Съответно, когато има големи корекции, както имаше в началото на тази година, хората забравят за това, което се е случило миналата година и започват един вид да вярват, че това е някаква измама. Започват да се обезкуражават и казват: аз загубих хикс сума пари. Аз вече споменах, че докато не се реализира продажба, ти имаш нереализирана загуба и съответно печалба. Мгм. Но това са моментите, в които умните пари всъщност купуват. Те използват, че един вид този актив в момента е на промоция. Нали, както и да звучи, в всяка една друга сфера, след 2-3 месеца идва черен петък, всички потребители се радват, че нещо е на промоция. Да. Но в момента, когато ти имаш шанс да придобиеш актив като злато и сребро, подценени, те не го правят. Това е нещо, което аз не мога да разбера. Може би идва от постоянното бързане, може би идва от миналата година и свикването всяка седмица да расте цената, но това просто не е здравословно. Втора грешка, която бих отчел, е да не се прави правилен разчет на бюджета, с който разполагаш. Тоест, първо, ако ти нямаш един резерв за следващите 6 месеца, аз не бих искал да инвестирам тези пари. Тъй като, да кажем, в момента, ако купя какъвто и да е актив, абстрахираме се от злато и сребро и го купя на висока цена, след 3 месеца ми трябва тези пари, цената е паднала с 10%, съответно аз съм принуден да продам този актив. В момента какво наблюдаваме на пазара на метали в България? Както вече казах, миналата година имаше бум за сделки на имоти. Много от тях бяха на зелено. В момента идва времето да бъдат платени тези сделки изцяло и хората, част от тях, продават металите, които са закупили през миналата година. Първо, те реализират загуба, тъй като в момента, нали, зависимост от когато са купили, но цената е малко по-ниска. И второ, те затварят тези пари в имот, който ти вече си запознат. Цената на имотите пада в момента и се очаква в следващите няколко години да продължи да пада. Мгм. Други по-основни грешки, тъй като кюлчетата са с сертификати,
който ти гарантира, че от съответната швейцарска рафинерия хората много често нарушават опаковката. Когато се наруши тази опаковка, всеки един дилър изкупува кюлчето, но го изкупува на борсова цена. Тоест ти губиш тази премия, която първоначално си платил. Ако си купил това кюлче преди 20 години, то се е качило 20 пъти, нали, борсовата цена, ти нямаш проблем, че си загубил процент и половина, 2. Не е съществена разлика, но това бих искал пак да подчертая, че е хубаво тези активи да се оставят някъде, да не се разглеждат физически всеки ден и само който си ги е закупил да знаят къде са, за да не стават някакви подобни проблеми. Опираме до това кой какъв хоризонт, инвестиционен хоризонт има. По принцип в инвестиционния бизнес, според мен, това е от ключово значение да имаш наистина по-дългосрочна визия. Ако си решил да инвестираш, ако си решил да спекулираш, има доста от нещата, които ти описа, има тази нотка. Добре, ние с тебе сега трябва всичко това, къде да го изговорихме, по-скоро ти, да го преплетем някакси с спортистите и техния начин на мислене. Сега искам ти да си представиш, че си 18-19 годишен, предлага ти се договор, без значение колко нули има, но да кажем добре обезпечен договор. Къде е мястото на този тип активи, за които ти говори до момента в портфолиото на един спортист, който има максимум 10-15 години от кариерата си, в които да изкарва някакви средства, и още има ли място за такъв тип активи в неговото портфолио? Според мен спокойно 50% от неговото портфолио може да бъде от метали. Тъй като трите различни метала, които споменахме, златото ти дава една сигурност. Направихме вече паралела, че преди 2000 години си можел да си купиш същото нещо, каквото можеш и сега. За справка, ако свържем какво се е случило 90-те години в България тук с хиперинфлацията, нали, с хилядите левове, които са били, и до миналата година, тъй като вече нямаме левове, дали с 10 лева от 25-та година може да си купиш същото нещо като през 95-та? Абсолютно не. Да, съответно, пък среброто и платината ти дават по-голяма възможност за печалби, тъй като при тях вече споменахме, че са доста по-волатилни. Но това, което бих искал да кажа на всеки по-млад спортист, който тепърва ще се сблъсква с менажирането на по-големи суми пари, първата най-важна инвестиция е в самия него. Докато той не отдели някакво време и ресурси на много базово ниво. Не казвам, че той трябва да е специалист, тъй като смятам, че в днешно време всеки трябва да разбира от нишата и от сферата, в която той е решил да се занимава. Но трябва да има базови познания, да разбира как работят парите, да разбира инфлацията, минимално и с данъци да е запознат, тъй като ти много добре знаеш, ако в момента на теб или на мен ни предложат договори, да кажем в някоя скандинавска държава и да кажем ни предложат 20 000 евро заплата, при положение, че там данъците са около 50%, нали, до теб всъщност ще достигат 10%. И това са едни тънкости, които би трябвало всеки един спортист на базово ниво да познава. Аз съм съгласен с тебе, но ще ти кажа къде се получава този дисонанс. И то е, че спортиста, за да бъде на ниво, особено в днешно време, той трябва да е на 100% фокусиран върху това, което прави. Защото в днешно време ти няма нужда само да ходиш да тренираш 2 часа. Ти 24 часа от деня ти, целият ти ден, всяко нещо, което правиш, трябва да е подчинено на кариерата ти. Да спиш, да ядеш, да се учиш на нови неща, да тренираш по няколко пъти. И това нещо взема страшно голяма част от деня на професионалния спортист. И там според мен се получава дисонанс. Но аз много се надявам и с предавания като това, което правим сега, тъй като то може и да се слуша, наистина спортистите да добият поне базова представа от това какво е необходимо, за да инвестираш успешно, че не е необходимо да си следващия Уорън Бъфет, за да имаш добро портфолио и да имаш активи на страна. Така че аз много подкрепям това, което каза ти. Да те питам още нещо. Ти препоръчваш да си купуват те физически металите или да си купуват сертификати или акции на компании, които го правят? Много е специфично,
тъй като ако един спортист постоянно пътува, за него може би ще е по-удобно дигиталния актив. Но ако има дом, в който може спокойно да съхранява или трезор в някоя банка, няма проблем физически да си добие тези активи. Какъв всъщност е проблема на хартиените деривати? Че утре някой може да реши, че ти си направил нещо, което не е трябвало и твоите сметки да бъдат замразени. На Русия замразиха активи за милиарди. Мгм. Когато ти физически притежаваш метал, злато, сребро, платина, няма как някой да дойде по легален начин да ти го вземе. Това е по-сигурният вариант. Точно от гледна така. точка на сигурност. И другото е, че никой не знае ти колко точно притежаваш. Мгм. Няма регистър, няма отчетност. Ако използваш телефона си, във всеки един момент може да се свърже Хикс правителство до съответния брокер, който използваш и да изиска тези данни. Друго нещо ми е много интересно. Обясни ми накратко какъв е процесът. Ако аз си купя 10 килчета злато, къде отиват те да се съхраняват? Ако искам да ползвам трезор, наемам ли си място в този трезор? Още, ако иска някой спортист да си купи метал в по-големи размери, как се случва това нещо и къде той го поставя? Да кажем, няма място вкъщи под дюшека или под матраката го държи. Къде може да го постави? Добре, значи само за ориентир, за по-големи суми, 2,5 кг, кутията е долу-горе толкова голяма. Ага, добре, Вътре значи, са ще има 25 място килчета. под матрака. Да. Дай нещо по-голямо тогава, да кажем. Да, така че първо, това изпуснах да кажа, кюлчета над 100 грама не препоръчвам никой да купува, тъй като много трудно се реализират последствие продажби. Не са ликвидни. Точно Кои така. са най-ликвидните? От 1 грам до 100 грама. Всичко Добре. над 100 грама доста трудно се реализира на пазара. Добре. Банковите трезори, плюсовете е, че са, т.е. лесно може да се вземе такъв трезор, таксите са ниски на година, но покриват много малка част. Т.е. ако се случи нещо с банката, те покриват в момента в България мисля, че е до 10 000 евро. Съответно това не ти покрива. Това не ми дори... звучи като добра сделка. Да, но колко често се случва нещо с банка? То се случва един път, ама са помни за цял живот. Да, като КТБ. Точно, примерно. Както се случи. Да. Да, по-скорошна Мгм. история. Вече по частните трезори те се плаща процент от това, което съхраняваш. Един път или на годишна Не, база? на годишна база. Първо, при частните трезори минус е, че се знае какво точно имаш в трезора. Мгм. Плюс е, че когато се знае и стане нещо, ще ти го изплатят. Съответно, На 100%. на 100%. Това са плюсовете и минусите и при банките. Никой не знае ти какво оставаш там, но в последствие покритието е доста по-малко. Мгм. В банката не се знае какво оставаш, Да. така ли? Да. Значи, ако те разбирам правилно, от гледна точка на сигурност, най-добре е под матрака да си ги... В къщи Къташ. също може да се сложи сейф, захваща се за бетонова стена или за под и Мгм. нямаш никакви притеснения. Много трудно може някой да изкърти подобно нещо. А като инвестиционна стратегия, тъй като спортистите получават определен договор, който с времето им изплаща въпросите пари, които пише там, ти би ли препоръчал да се инвестира в метали на ежемесечна база, когато те си получават възнаграждение от всеки месец, или по-добре да съберат някаква сума, да го купат еднократно и да... Най-добре е да си определи всеки спортист в случая на колко месеца да отделя суми за метали, за акции или за други активи, които е решил. Мгм. Но и да ги спазва, а не Да. просто да си каже Да бъде дисциплиниран. точно така. Но ти си окей с това да се инвестира на някакъв регулярен период, да не е еднократно. Това е най-добрата стратегия, тъй като хващаш различни етапи на пазара и съответно правиш средна цена. Аз те питах да съпоставиш обувките на един млад спортист. А можеш ли да съпоставиш такъв, който сега ще му приключва кариерата, без значение на колко години е? Има ли място в неговото портфолио? И няма до сега в портфолиото си метали. Със сигурност. Металите са подходящи за абсолютно всеки един човек. Както вече казах, това може да се случи от няколко стотин евро до диапазон хиляди, милиони, в зависимост кой какви възможности има. Но
с риск да се повторя, това е една застраховка, че можеш да си купиш същите неща в момента и искаш да си ги купиш след 20 години. Всъщност, застраховаш се срещу упадъка на покупателната способност. Точно така, срещу инфлацията. Да. Друго нещо, което искам да те питам и което е според мен доста сериозен бич за спортистите, и това е многото съветници, които имат около тях. Някои от тях са доста полезни, някои от тях не, но как един спортист би могъл да филтрира човека, който може да му помогне? Брокер, било то финансов съветник, за да види дали може да му се довери. Значи, това, което трябва да се търси е продукти, които са доказани. Тоест, не трябва да се купуват от турски рафинерии, почти винаги трябва да се търсят швейцарски кюлчета. И когато говорим за монети, от най-големите монетни дворове. Това са Royal Mint, Канада, съответно Виенска филхармония, тук в Европа, нали, в Австрия се правят, Южна Африка, Кругаранда, съответно Пърт Минт, Австралия, австралийско кенгуру, това са техните флагмани. Американския орел също така е изключително известна монета. Тъй като това ти дава сигурност, че ще можеш да реализираш тези продукти в последствие. Идеята на златото е, ако аз купя днес тук в България, утре ми се налага да отида в Германия, в Щатите, да мога да го използвам. Искаш да кажеш, че освен, че е важно какво купуваш, важно е после да можеш да го продадеш. Това нещо да бъде ликвидно. Ти каза от 1 до 99 грама. До 100. От 1 до 100. Без значение дали ще е монета или... Монетите са масово от 1 грам до 1 унция, 31 грама или 2 унции, но там те са изключения, докато кюлчета има повече разновидности. Създава ли се богатство с металите? Когато си постоянен, когато имаш дисциплина, с времето се създава, да. Един последен въпрос по спортната тема. Атлетите са принудени да развиват много житейски качества, като дисциплина, воля, сила на духа, просто спорта го изисква. Според теб има ли място за тези качества в инвестиционния бизнес? Със сигурност. Ти трябва да си първо наясно с себе си, второ да имаш дисциплината да не спираш, тъй като това е скучна материя. Инвестирането е като кардиото, което създаваш, т.е. въртенето на обиколките. Не е като двустранната игра. Всеки иска да играе в футбол, да е в матча. Да има екшен. Точно така, да. Инвестирането е по-скоро въртенето на обиколките. Хареса ми това сравнение, което да е. И ще цитирам някакъв път. Дойде време за последния въпрос. Абсолютно винаги питам всички гости да препоръчат една или няколко книги, които според тях, в случая според теб, биха обогатили нашата аудитория от гледна точка на инвестиционния бизнес и най-вече в метали в случая. Като цяло, за да се разбират парите, Морган Хаусуел, Психология на забогатяването, как да харчиш парите си, Талеб, Антикрехкост, Черен лебед със сигурност, Робърт Чалдини, Влиянието, Рей Далио, Принципи със сигурност. А относно металите, по-скоро препоръчвам видеа в YouTube, отколкото книги, тъй като там материята е по-лесно смилаема и по-добре поднесена, отколкото в книгите. Благодаря ти много. Стана страхотен епизод. Искам да ти кажа, че аз самия също научих доста неща, така че аз също ти благодаря и съм сигурен, че и аудиторията ни ще ти бъде благодарна. И аз благодаря за възможността. Надявам се, че ще се видим отново.